Палим, палим, виждам във двойно. Палим, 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 палим. Болярската схема, братчет, централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейбе, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, до пето ти сочно, ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма глези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно, мога да я галя по-допара денонощно. Пуши от Ямайка, псува ги на майка, кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари са прави на мозайка, после ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно, фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам знаеш какво, знаеш ли някакво място, някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, палим, покажи на тия хора. Палим, палим, палим. И после палим към слънчака. Много истории има чакат. Палим, от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, пак по Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, пак по Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Тук е много дясно, търсим друго място, трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно, ние сме на път да събориме града, става страшно. Дясно, търсим друго място, трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно, ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Чакай. Е така. Как ти си го натискаш? С дъма сега. Да, знам. Готино и на мен много ми харесва. Палим, палим, виждам във двойно. Палим, болярската схема, братчет, централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейбе, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, до пето ти сочно, ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма глези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно, мога да я галя по-допара денонощно.
уши от Ямайка. Псува ги на майка, кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари са прави на мозайка. После ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нещо, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, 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 покажи на тия хора. Палим, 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 палим. И после паля към слънчака. Много истории ма чакат. Палим, палим, палим от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо тук е много дясно. Аз имам време, защото вече не сервирам, аз се грижа за едно. На 12 и участък. Какво направи на брат си, бе? Слушай, да имам. Вие сте. Ще се получава по-скоро. Нека се създадем и ще... Просто прибръсни Аре, бе, някой друго да място, тя ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града, става страшно. Тясно, търсим друго място, тя ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш. Някой ми Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Първо ще се махна от тук. Да не можем да се бием. Ей, сайда. Вижте, елате, вижте, обаче се ми режат хуя. Бастун, къв то си якия хуй, бе. What the fuck? От спална се вижда. От спална ли? Да. Оле, Аз съм на оле, спална. едния на спална, другия на PvP-то. Опа. Ела на Warp хуй. На Warp хуй се вижда много по-добре. Ти си сам. Направи го, брате. Оле, върху PvP-то има чудо.